Виж. Няма. Аз викам чрез телефона, като изминатия път, нали? Не, аз ползвам програмата директно с... Това е перфектно. Това е перфектно. Гледай. Къде е? Гледай. Ето тук, виж, не глиже. Гледай. Небето отзад. Перфектно е. Какво бе? Идва кола, май. Аз не чувам. Да. Какво викаш? Любо, ако снимаш на нощ, реши да стане по-още по-хубаво. Не. Не. Къде бе, дете? За случай. Какво ще правиш сега? Видите отзаде. Толкова пиксела твоя. Да стигна до Мерцедеса. Обаче никой не се вижда. Що? То снимам небето. Зато и. Добре сме. Добре сме. Браво. Браво. Браво, се приближи. Браво, супер. Браво, наистина. Да не се виждаме, кои сме. Да. Момчета, аз да знаете... Какво стана? В коя кръчма си? Къде да се... тъкмо се... Тъкмо мина... Чакаме да се върне. Кой бе? Минала. Кажи, че в момента моят ред мина, другите са наред в момента. Ще излизаме. Не бей се след малко. Това Дида ли е, бе? Дида. Дидо, какво го направиха мъжът ти, ако знаеш?